Така, в момента сме в 213, отиваме към The Box. 213 ли сме? Да, или 14, не знам кой това. Да, те много не се И преди различават. малко пихме мента с Бени. На което, на чието... Не изпихме много Бени по принцип. В никакъв случай. На чието етикет има панда. Защо Да, има абсолютно. панда? Това е пандата Бени. Да не би всички панди да се казват Бени. Това е някакъв стереотип ли е, господин? Това е някакъв Трайко. стереотип, господин Милчев. Милчев. Знам ти ми фамилията, днес те гледах във Фейсбук. Това ме сваля. Не, столквам те във Фейсбук. Мали, човек има една от 10 кошки, която ме столква. Това трябва да се отбележи. Да. Милчев. Няма да се сказ, когато го столква. Трябва да си променя във Фейсбук статус, защото иначе... В смисъл, писа ми вече 2 пъти. Трябва да спре това нещо. Говори с Бени върху това, за да не си помни, че Да. оверреактваш и пишеш relationship, защото си някакъв тизър. Да. Добре, Вени, чули? Кажи го ти, защото... Бени, ти да е прав. За каквото и да говорим. Седна са в момента, не ти е достоверно. И пускате пишки както обичава, така че абсолютно трезва. Абсолютно. Понеже като съм пиян, не пускам те пишички. Абсолютно да. Абсолютно да. Те какво трябва да направя? Трябва да си промениш Facebook статуса на from single to in a relationship. Чули, чухте ли? Защото това не е Дами и мисълта господа, само дами и Вени. господа, не само за Вели, за всички е. Всички по света да му се Всички радват и да го момичета, наблюдават. всички Абсолютно момичета, да. които искате Да съжалявам, помиришат да... съжалявам, но съм зает вече. Абсолютно да. Абсолютно. Трябва да е браво А казва. това са нашите гееве отпред, които и те не знаят за какво говорят. А ти дой гей? Не съм гей, това е цялата ирония на всичко. Дени? Имаш ухо. Що трябва да... Така ми среден пръст, момче. Мисля, че те не искат да съдействат към нашата кауза. Към нашите. Да се действат към нашите кауза. Правилна употреба на предлог. В момента сме на... Нимай бе. В момента сме на сточна гара, дами и господа. Също бройте да си. В момента около нас минава един камион, който е с видим товар от 5 до 8 тона. То може да пренася каквото и да е. Може да пренася Каквото и абсолютно. да е. Още един камион. Абсолютно всичко. Още един камион. Този с преносим товар от 7 до 10 тона. Това не е вярно. Той просто се измисли за да звучи достоверно. Просто се измислям, за да звучи достоверно. Нямаше логика. Абсолютно имаше. Абсолютно нямаше. Абсолютно имаше. Така, за вечерната емисия измислятели и лапсуси, това бяха Дилян Трайков и Стефан Милчев. благодарим ви много. За И вниманието. отиваме към The Box, а вие се заболявайте пълноценно тази вечер. Довиждане! Айде да увидим.